BG и както виждате в момента сме във втори епизод на нашия от Ultimate Team. Значи изграх един матч така, нали, искам да кажа извън кадър, така малко само се разтъпча. Между другото купихме Глен Джонсън и така след този епизод да е малко по-дълъг. Имаме и матч срещу Кристал Палас. След този епизод да е малко по-дълъг, примерно 2 или 3 мача. 3 мача, да. За да можем да снимем повече и да се свърша, нали, това. Да свърша дивизията и да имам някой хубав и добър играч. Ай, почвам. Ай, так. Тебе вярвам за рате. Само ли тебе вярвам? Он идер трябва на заден план. Не става за нищо. Само в зарате вярваме. Да. То босе няма да стига. Просто се много опе. Гузън си върши работа. Страхотно спасяне от страна на Гузън. Той е пласи, тръгни баци, няма настигане. Ще засада. Едер! Кошо тихо далечно разстояние, аз не знам. Гамин. Едер. Шупейдер. Смешник. Хабиби. Тя така ми има паната просто праучи и после разреши дойде да ма съди. Браво е. Това Феланин изгреши като го купих и 89 психика има. Но ми харесва това. Психиката е това, колко височина има, колко... Хванах идеята. Мисля да си купя за кам позицията, да си купя... Мисля, че за рата играя кам позиция, затова мисля да си го купя. Но всъщност аз мога да си го направя кам де, обаче кам позицията съм си избрал вече играч. Това ще е Кристиан Ейдер. Ай, Ейдер! Браво, Ейдер! Направо го надупчихме. Браво, Ейдер. Другото, следващия матч съм на нов стадион. Челях преди малко един стадион, като отварях един пак. Мисля, че беше... Аз се играл на Таун Парк, а мисля, че другия беше Унион Станли Парк. Ай, да, зарате. Той 77, аз го купих за 150. Давай. Ето е бъвбавня. Брала ми застана по-бързо от тебе. Пак смешня. Само не знам дали пак ще къдне този клип. Ако къдне, се притеснявам да не ми от микрофона нещо, дето телефона, като държа телефона, нали, слагам там пръста, да го подпирам и да не се чувам. Ама ще разберем. Като засним. Закона, ти правя нагоре, той... Баси смешня. Аз му правя нагоре да отчет, той някъде с територията ме търси. Аре бе, ще ги бим ли? Кой? Бой? Ай, по не му е, бати якото. Удари градата. Ама и Гузън, той беше излезнал вече, че можеш ти да взе. О, Пънчън. Той е пак от когато Кристал Палас. Конор Уикъм излиза Пънчън. От Пънчън не беше ли от Уест Хем?
Не, да. От Кристал Палас е. Мисля, че преди беше от това. Забай. Така смисъл. Между на село и там. Бързам. Парща там напред. Та назад. Това по-лошо не можа да движи. Ай сега, дай тук. Това така. Пусни малко дрибол. Ай сега. Ай, брато. Браво, 2-0. Браво. Четвърта е сега свършихме. Свършихме го. Плюс-минус един матч такъв е горе-долу 5-6 минути. 5 минути и половина. Тъй, че горе-долу ще стане клипа към 15 минути. Ама път нейно време. Даже мисля да го кача с този клип, който си качих преди малко. Да, ще го кача директно. По два клипа на ден. Горе-долу. Сега. Пусна пауза. Нали да. Дълга. Ще направя една малка пиш пауза и пак се връщам. И така продължаваме следващия мач срещу State Dreams. Някакви смешни си тук. Ще ги бием и тях. Тях ще ги бием. Стане много дълго. Ще стане 20 минути, после 20 минути ще го качвам до 1 час. Аз си ги качвам през телефона. По принцип ми казаха, че много добре да ги обработвам и такива работи. Но по принцип аз предпочитам чистия клип. Без да добавям никакви работи. Не, обработването, да, то намалява малко. Какъв гол тук на Фелайни. Какъв гол на Фелайни. Когато го обработим, малко, нали, прави клипа по-малък като обем, но добавя някакви глупости тук, дето ме дразнят. После че ме питат, че ще направиш интро. Ами, интро ще си направя, поне на 50 абоната ще имам интро. А после, след 50 абоната, за 50 абоната ще направя giveaway на... Я знам, някаква игра от Steam, англичетко на Идер. На 50 абоната ще направя на giveaway на един ключ от тези по 2 евро деца от Steam. Един ключ на тези 2 евро деца от Steam и ще го пратя на някой от вас. Но кога ще бъде, трябва вие ще кажете само докато побера клипове, докато са гледанията, такива работи, бавно ще става. Но аз разчитам на приятелите си, които не само те да се абонират за мен, но и вие хора. Не разчитам само за приятелите си, защото аз имам доста приятели и толкова ми кажат, как не хвана това, бе? Какво правиш, бе? Да вкара. Аз не разчитам само на приятелите си, защото имам доста приятели и само от тях мога да събера 50. Обаче аз искам да ги накарам на се абонират за мен. Тези, които харесват това, което правят, искат да ме наблюдават още, могат да се абонират. Примерно казвам. Не ги карам да се абонират за моя канал. Нито им поставям условия да се абонират за моя канал. Кой да си купя да позицията към? Май, ако успя да взема Кристиан Ериксен, вземам си Ериксен. Аз много го уважавам и много ми харесва играч. Той като в позицията Кам. Преди време го имах на позиция Кам, обаче розова карта, но си сило се вибирал. Бях я продал за 1 милион на компютъра. И той беше ми се паднал от пако. Така, мисля, че беше на месец миналата година. Да, тогава беше. В 15-ката ми се падна такъв Ериксен. Розов. Пазо. Абе, не бе. Дай му тема. Бати нещастни. Ари бе, Фелайни. Ари бе. Ари излез му. Браво, че е бълг това. Може да
смешник. Браво, едер. Ай, сако. Ай, как не умею това. Сако! За малко сако! Да я вкара сако! Сако! Билюдак, чамбунери. Чамбунери. Как му се казва някой да му е фамилията Чамбунери? Зарате. Аре, зарате аз го купих, той само подава за голове. Един път не съм го видел в карва. Ох, има буца в гърба. Пак се извинявам за тия звуци. Хора не му оставят намера да си снимам клипчетата. Бе, смешних. Дебил ще стената, ще удариш някой главата, ще го контузиш, после ще трябва да те блъскам ти до главата. Ай, докато не е такова. Право еде. Ай, тук ще ме бия. Бом. Бе, мене е 2-0 му устроила. Бой! Значи ми трябва още една точка. Значи другото ще го пусна. Няма много дълго ще стане клипа. Тари ще го пуснем на такова на симулация и накрая ще ви покажа какъв е резултатът от симулацията. И така, това е по време на матча на симулацията. Още сме 0 на 0. Мене е 0 на 0 му устроила по принцип, ама не искам да я вкарат. Така, Зарате пред вратата, дали ще успее да вкара? Да, ето. Мисля, че първи гол на Зарате, не съм сигурен. Първи гол на Зарате, сега ще върна всичките нашите защита повечето да играят и на медиа. Така защитка. Браво е Зарате. Браво е по-бързи от него. Паска ми. Ай, бе, вкара е втора. 2 на 0. Ей, така, тук без да искам цъкнах копчето за пауза. Не, давай околе, давай, вземаш му, 80 дефенс имаш плюс 4. Ти си велика момче. Тя ги върна в защита да играят. Цъкайте се, ето да. Той Сако има 85 майка, тръгне тук братко, никой не му го настигне. А така е, бубче. Те баун, шут към Хемингс. Мишника, дето е маха от отбора. И Едер тук в последните минути дали ще успее да направи резултата 3 на 0. Едер, да, 3 на 0 за отбор срещу Селтик. Добре, приятели, това беше всичко от мене. Чао и до скоро.